Ито имаме си европейска вице-шампионка. Боряна Калейн успя да се пребори, с кои нейни качества успя тя да заслужи този медал? Ами с това, че тя има много рядкото качество да обича да се състезава, да не изпитва страх от състезанията, да усеща атмосферата и това да й дава много сили и увереност. Аз преди години съм го казвала това за нея. Днес тя отново го потвърди. Тя не само игра без грешка, тя се бореше на терена и сякаш се заявяваше и казваше: ето, вижте ме, това съм аз, това мога аз, заслужавам го. Много уверена, много заявяваща се на терена. Просто беше Боряна Калейн. Вчера беше много деликатен момент. Успяхте да се справите по най-добрия начин. Как целият щаб, с какви усилия положи да се справи? Имаме си, всяка една от нас, Брани, Мънчо и аз, имаме малки тайни, които ще ми позволите да не ги казвам пред екрана. Основното и най-важното е, че тя успя да излезе. Ние каквито и усилия да вложиме, ако тя не носи този силен характер, този невероятен талант да бъде състезател, защото, пак ще повторя, едно е да си спортист и да тренираш, коренно различно е да си състезател и да се състезаваш. На всяка една от нас ще ни бъде много трудно. Най-щастлива съм, знаете ли, не знам дали толкова силно се радвам за сребърния медал, колкото силно се радвам, че тя излезе от ситуацията, защото тя наистина, повярвайте, беше в много тежко психологическо състояние онзи ден и вчера. Това още веднъж показва силата на характера ѝ. Много, много се гордея с нея и съм много щастлива. И много съм горда и щастлива с Катрин Тасева, която е фантастичен състезател, много силен, показа силата си, показа таланта си по същия начин, показа, че е абсолютно конкурентна и равностойна на най-силните. Двете ни момичета са разкошни и трябва да продължиме да работиме по този начин. Трябва сега веднага да се успокоят, защото утре са финали, трябва по същия начин, дори още по-добре, и да вече да гледаме към Олимпиадата. Успяхме да се справим с тежката конкуренция на Русия, с която толкова други държави не успяваха през годините. Победихме най-добрата гимнастичка в света, Дина Аверина. Това дори благодаря, че толкова съм щастлива, че това въобще е, това е страхотно постижение. Това е страхотно постижение, защото руските гимнастички, двете сестри, са много-много силни. Нямам представа как са играли, защото през цялото време бях с Катрин и Боряна. Но знам как игра Боряна и че нямаше никак да е справедливо, ако няма медал. Това е страхотно постижение наистина, да победиме и не само да вземем медал, а да вземем и сребърен медал. Много се гордея с децата и с треньорите и въобще с всичко, което постигнахме. Колко беше важна тази заявка предвид Олимпийските игри, тъй като ние не само победихме едната рускиня, но победихме и Линоя Шрам от Израел, която със сигурност е претендентка и сега, гледайки европейското, после разпределението на медалите на Олимпиадата, ще е различна. Ами, какъв ви беше въпрос? Каква заявка беше това за Олимпийските игри? Значи беше много важно, да, попитахте ме колко е важно. Изключително важно. Това е най-големия форум преди Олимпиадата. Художествената гимнастика е спорт, в който всичко това влияе на съдии, на състезатели, на треньори. Класиранията се имат предвид, за жалост. Но това нищо не значи. Искам много отговорно да заявя, че всички ще работят и това състезание минава и отминава, идва следващото и всичко се започва от нулата. И всички ще имат мечти и надежди, че ще вземат медал от Олимпиадата. Най-хубавото е, че ние вече можем много смело и истински да мечтаем за медал от Олимпиадата. Госпожо Рава, аз ще ви задам един такъв въпрос. Ще ви върна в световното Измир с ансамбъла. Тогава, когато нашите момичета станаха световни шампионки, аз за първ път от вас чух, че вие сънувате. Сънували сте успех. Сега сънувахте ли този успех? Ами, тук пред камерите, да, сънувах го, казах го, те го знаеха и така. Да. Питахме се да сетим с колегите, когато последно сме имали европейска шампионка. 2001 или 2002 беше? В многобоя? Да, в многобоя. То не беше ли бронз тогава? Не. След 2000-та година нямаме медал в многобоя на европейско. Нямаме. И много се извинявам, ако не съм права, защото
малко с статистиките съм скарана, и, но много, от много-много дълго време. Много, да. Обикновено ми казват колко години не е имало и аз го повтарям след това. Но съм благодаря на всички, наистина, които вложиха толкова огромен труд. Аз казах вчера, че тези момичета минаха по един неестествен път, за да стигнат до тая висота. Те нямаха силата и класата все още в началото на цикъла на нашите конкуренти. Всичко ставаше в движение през тези 4 години. Това трябва да се прави от малки, когато гимнастичките са малки, да учат трудности, да учат всичко това, което играят. Но съм щастлива, че успяхме против всякакви правила да го постигнем. Само последно, тъй като не ни се ще Катрин Тасева да остава в сянката, и като тя направи много силно състезание. Колко според вас ще се чувства ли тя по-уверена от тук нататък, тъй като вчера беше много колеблива в това, което каза. Наистина беше тъжно да каже, мислех, че съдиите са ме отписали. Смятате ли, че сега вече смята тя лично, че се връща в сметките? Спортът ни е много жесток. Всички вие, които се занимавате от години с нашия спорт, знаете това нещо. Да, спортът ни е жесток. Това са големи, много интелигентни момичета. Те виждат какво се случва, какво става. Много е трудно две състезателки от една държава да бъдат, да им се даде това, което трябва да им се даде, за огромно съжаление. Имате на предвид, че Катрин е също много силно момиче, с изключителен силен характер, също е голям състезател, умее да се състезава. Ще направя всичко, което е по силите ми, тя да се чувства добре. Аз мисля, че тя се чувства добре, за да продължи с този ентусиазъм и с тази енергия, с която тренира, защото тя е неузнаваема на тренировките от 4-5 месеца.